Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Brawl Stars. Това е играта, която желаяхте да видите толкова много от мен. Еми ето, че ще изпълня сега това ваше желание. Преди да започна обаче, искам да ви кажа, че нямам толкова много опит в играта, както виждате едва трето ниво съм и не искам да очаквате кой знае колко, като за първи епизод. Все пак ще се постарая да ги размажа. Така, първа игра. Нека видим какво ще направим. Дори не съм играл на тази карта. О, здравей, приятелю. О, не. Бой, бой. Този ще го вземе. Не, аз го взех първи. Как го изпреварих мазно. Трябва да се пазя от този дим или там каквото е. Добре, пак ще му го взема. Дори ще яде бой и то много бой изяде. Никаква идея какво правят тези неща, но доколкото знам, помагат. Почти ми е заредил ултимейта, което е добре. Този тук може да умре! Прекрасно! Направо го разбих! Сега, трябва да играя малко по-внимателно и да се пази, защото все пак това ми е първа игра. И представяте ли си да спечеля? Преди това играх само на една друга с някакви мини. Така! И този го приключих! Ей, малчо! И ти си аут! О, не! О, не! Този се бие! Бум! Приключене! И спечелих! What? Това ми е първа игра от този евент или там както се нарича. И аз го спечелих. Окей, нека да видя какво ще получа. Очаквах нещо повече. До сега винаги съм играл на ето този мод. И това беше реално първата ми игра на Showdown, която аз спечелих. Надолу има други, но както виждате трябва да ми повече трофейчета. Мога да отворя едно куфърче, нека го направим. И какво ще получа? Барли! Уоу! Тъй като съм минал 60 трофея, мога да си взема и ето този пич, на име Колт. Здравей, приятелю! И вече разполагам с 4 героя. Започваме втора игра. Така, тук имаме крейтове близо до мен. Бързо да ги отворим. Така, хайде зареждайте амуниции. Това е готово. Бой и по това. Охо, няма хора около мен. Ето там долу видях някой. Но аз ще успея да се отворя. Ааа, не! Приятелче, разкарай се от мен. Това си го взимам. Прекрасно. Охо, тук ще падне бой. Така. А, не, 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 не. Не трябва да ги давам, защото този ще стане много силен иначе. Така, това го взех. Мръсен бой. Този мога да го приключа. Така. Не, мале, мога да умра и аз. Бързо да бягам. Стана много напечено. Охо. Здравей, здравей. Няма да се измъкнеш. Заклещен си! Заклещен си! Така, аз го убих, вземам той и да се прикрия. Ето тук също този ще умре. Как го изтърбуших само! Тук имаме крейтове, които мога да взема. Така, мои са. Махам се и този приятел мога да го изям направо. Ще го схрускам. Ела ми! Вижте колко силен само станах. Чакайте, ще се крия. Бой, бой! Ох, това не трябваше да го използвам. Сгреших малко. Но виждате колко съм нацепен. О, този е само с едно. А, ще ги изяви другите. Ще съм и като за закуска, чакайте. Приятелче. Мале, с два удара. Останахме едно в едно. О, този ме пропусна. Чудесно. Бой! Айде! Yes! Уху! Абе, играта се оказа наистина забавна. Време е за трети рунд. Леле мале, крейтовете са много далеч от мен обаче. Така. Оу! И този ще го бие. Ама аз ще бия и по него. Той какво си мисли? Така, нека го взема. Видяхте! Няма да ми се измъкнеш. Бой! Бой! Мъртъв си! Така, супер! Охо, и това трябва да го взема обаче.
Чакайте, ще изчакам в храста. А така, би го. Как ще го измамя само? Последен удар. Ще си го взема съвсем спокойно. Джонас! Ела тук, моето момче. Не, тези са си мои. Той го взе това. Ох. След това малко го издрънках. Ай, тези тук обаче знаят какво правят. Не! Не трябва да го взема той! Така! О-хо-хо-хо! Останах едно в едно с този приятел. Аз имам цели 10 пауъръпа и... не знам реално какво може да ми направи. Аз ще го убия с почти 2 удара. Даже ако не с 2. Я чакайте да потърся още съндъци. Изглежда, че няма. Ела тука, приятелче! Ела ми! Къде избяга? А! Той ще се самоубие! Айде! Пръснах го! Уху! Твърде изи! Ехе, вдигнах си 7-ми ранг. И четвърто ниво даже. Окей, хора, правя последна игра за днешният епизод. Уху! Бързо към съндъците! Да се напомпам! Така. Този го взех. Време е да взема и този. Леле, долу има приятелче. Трябва да му го открадна. Взех го. Той се оплаши. Нека вземем и тези тук. Охо. Чакайте, трябва да се пазя за този. Той няма нито един, ама... това е мое. Бой! Стой, не бягай! Мъртъв си! Вече имам 6. Сега ще взема и ето този приятел. 1. Оу! Ей, не го оцелих! Въй! Аз съм на малко кръв обаче. Така. Леле. Колко силен станах само. Ааа, бомбичка! Приятелю, мъртъв си! Леле, мечка! Мъртва е тя. Какви са тези чудеса, бе? Погледнете само колко много кръв станах. Ох. Не мисля, че ще има някой, който да може да ме убие. Бум! Ха-ха! Един изстрел и до там. Ела тука! Мишло! Ох, какво е това, бе? Каква машинка ми пусна ти? Искам да ги убия и двамата. Така, този е мъртъв и... другият с един изстрел може би ще го опустоша. Нека видим. Ай, добре! На 3 беше! Лесна работа. Ами хора, надявам се днешният епизод да ви е харесал. Направих само победи, а те първа започвам. Наистина не очаквах играта да бъде толкова забавна, но вие бяхте прави. Ако искате още на Brawl Stars, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да се абонирате, като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да оставите коментарче с мнение за играта ми днес и линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!